Искам да ви призная, още щом стъпихме на косовска земя, за приятното усещане, че все едно сме родени тук и сме живяли стотици години заедно. Но да ви кажа най-напред от мене и от името на моя село Брезница и от група Гайтани, салям алейкум, братя и сестри! Нека да ви е честит празникът Денят на Бушнака! Приемете голямата благодарност от нас към главните организатори и домакини на този концерт на група Гайтани, на Рамче Каси, Раиф Каси, Мурат Мушка, Асан Мушка, Фаим Саипи, Мустафа Бали и Рефик Каси. Приемете и нашата благодарност към всички вас, с които се познаваме виртуално и всички, които сте ни подкрепили и насърчавали. Да се видим, да се чуем на живо е наша стара мечта. Мечта, която днес и тук в Косово се случва благодарение на тази покана. Това според мен е историческа среща, която ще даде голям тласък на създаване на културни мостове между нас. И тези мостове ще бъдат много яки. Имаме ли еднакви песни? Имаме. Имаме ли еднакви носи? Имаме. Имаме, разбира се. Защото днес от Турция до Босна... Защото днес от Турция до Босна всички знаят, че бошняци, турбеши, помаци и горанци сме един сой. Това предстои да го видим тука. Затова аз предлагам да дадем възможност на група Гайтани с главен художествен ръководител Ибрахим Косин от село Брезница да го покажат. Искам само да ви кажа, че фамилия на Ибрахим Косин преди 1912 година се е именела Бушнакови. Приятно гледане и слушане!